Сега като кажеш, ти ще спрем. 1, 2, стоп! Кой не спряли? Повали го. Раздани с лице към него. Голяма съпротива има. И разклати въже. Не е толкова грубо, така настрани. Така. И така. Айде. Иди към него, щом тръгне назад, тръгваш и ти след него. Кой не връщали се назад? Да. Ходиш ли да ти? Си приятел. Повали си кончето сега. Браво. Айде продължаваме напред. Давай напред. Кончето, да. Да. Колко е сбели? Повече не липят на беля. Кой не си? Да, нашите мухи, малките мухи. Малки ли децата? Ама той се певия нещо не е на къв. Ако не според ранно време не иска да... Браво, стара ръчичка. Това не са смени ръцете обратно. А сега ще водим ли кончето на Калин? Ще се справиш ли? Тия джапанки добри. Спираме. Стоп! Погали си кончето. Ще се завъртиме ли на кончето? Да пробваме ли се завъртиме като другите деца? Айде, дай ми това краче да дойде тук. Това краче отпред да мине и да стъпи при мен. Това краче обратно. Леле, колко сложни упражнения ти направи това си чужарка. Айде сега другото краче обратно. Калине, с теб ще яздим на обратно, искаш ли? Да. Разбрахме се. Дай това краче тук с... Колко цели на кого да предложим? Аз си ги познавам моите хора. Ще стизаме ли? И ще водим и Калин. Иди още една обикола. Айде още една и още една и половина за двойка. Сме кавалери. Ела, Калина. Ела нещо. Давай напред. Вижте се. Джапан да там ли ти? Да, всички деца я яздят по нея и се разхождат. Те сега и вие ще яздите. Ела, Калина, нещо аз да ти покажа. Ела. Калин, Велев, бърз. Спокойно. Спокойно. Хопа. Айде самичка да се качиш сега. Можеш ли? Я още левото кръче. Лявото кръче. Да, и вие да имате. Айде, раз, да. Хопа! Дръж се. Ама сега искам да я прибереш назад и иначе няма да виждаш. Да. Браво! Давай сега насам. Дали да качим първо малкото дете? Дали да качим първо малкото детенце Джуни, защото няма да може да... Майката с тия джапанки може да ходи до коня да го държи. Добре, елате насам да ви кажа какво ще трябва да направите. Така, държите детето. Това е детето да води. Ангела, стой на едно място, мамо. Чакай, Ева, ти първо ще водиш кончето, а после ще... Мамо, влиза в страни и държиш кръчето. Другата ръчичка. Точно така. Спокойно и внимаваш да не те